Задълженията за настоящата година могат да се заплащат както наведнъж, така и на няколко вноски. На 16 януари 2023 започнахме данъчната кампания, която е за текущата година. Всички граждани на община Видин могат да си платят своите задължения за данъци и такси към община Видин, на касите на община Видин или чрез нашите посредници, които съвместно работиме, като например EasyPay в цялата страна, клоновете на НАП, чрез техните пин-кодове, във всеки един от клоновете на офиса на НАП може да се снабдят гражданите с този код, също може да го се предостави в община Видин. Всяка една банка приема платежни нареждания, която може да се наредят съответните суми към местните данъци и такси на община Видин, за да се заплатят гражданите. Също така може да се платят чрез пощенски оператор и чрез посредниците, които са по населените места, като кметски наместници. Данъчно задължените лица могат да се възползват от 5% отстъпка, ако платят пълния размер на данъците си в срок до 2 май включително. Сроковете, които са без 5% отстъпка, са съответно до 30 юни и до края на октомври месец. След тази дата се начислява законовата лихва, която съответно се дължи за съответните данъци и такси. Също така е важно да уточним, че могат да си подават и декларации за освобождаване за такса битови отпадъци, която започва от 1 януари до края на текущата година. Друго, по-важно да съобщим на гражданите, може би да кажем, че тази година виртуалният посттерминал не работи поради смяна на банката, за което се извиняваме на всички граждани, но това се компенсира с виртуалния посттерминал на НАП. Патентният данък може да се плати на 4 равни вноски, като срокът за първото 3 месече изтича на 31 януари. Туристическият данък от хотели и други места за настаняване е ежемесечен и е дължим до 15-то число на месеца, следващ месеца, през който са реализирани нощувките. Лицата, предлагащи нощувки, подават декларация по образец до 31 януари на всяка година за предходната календарна година. Справка за размера на данъчните задължения може да бъде направена на сайта на община Видин в раздел «Местни данъци», като за целта е необходим пин-код. Банковата сметка и кодовете за вид плащане са публикувани в същия раздел на сайта.